някой ден да бъда фея или супергерой и да превърна всички хора в деца. Ще бъде детско планета, безплатни страхи е война. Ще бъде детско планета, нашата земя. Ще бъде детско планета, надежда ми... Аз съм Крисия и на 15 ноември ще представя моята песен пред цяла Европа. Подкрепете ме и моето послание ще обиколи света. С медийната подкрепа на bTV.